Днес ще ви покажа най-лесния начин как да си прехвърлим криптото от Binance в Revolut и да го продадем за левове, евро или долари. Първото нещо, което трябва да направите, да влезете в Binance, е да идете на Spot. Ако вашето крипто не е в някой от стейблкоините USDT, USDC или в Bitcoin или Ethereum, ви съветвам да го конвъртнете в един от стейблкоините. Например, аз имам Pixel токени и мога да ги конвъртна в USDT. Виждате колко е просто. Просто пишете колкото искате да конвъртнете, потвърждавате транзакцията и вече имате USDT. След като сте конвъртнали вашите токени в USDT, отивате на Withdraw, търсите USDT токена и като сте стигнали до тук, влизате в вашия Revolut акаунт. След като влезете в вашия Revolut акаунт, отивате на криптовалута и цъкате на получаване. Търсите USDT и както виждате, това е адреса, на който трябва да пратите токените. Копирате този адрес, пращате го на някой чат, в който след това може да го копирате. След което поставяте този адрес в Binance, ето тук. И имайте предвид, че може да пращате само на Ethereum мрежата. Цъкате Ethereum. И тук си избирате колко токена искате да изкарате към вашия Revolut акаунт. Също така имате 6 USDT такса. Така че ви съветвам под 100-200 долара да не правите транзакции, защото ако направите транзакция за 30 долара и ви вземат 6 за такса, просто няма смисъл. Затова над 100-200 долара транзакции. След като получите вашите USDT в Revolut, те ще ви излезат ето тук, където виждате Bitcoin. Просто цъкате на токените, цъкате на продаване и избирате колко токена искате да продадете за левове, долари, евро и така нататък. Това е най-лесният начин, който може да си прехвърлите токените от Binance в Revolut и да ги продадете за пари. Ако все още нямате акаунт в Revolut, може да цъкнете линка отдолу в описанието и да си направите акаунт, с който ще ми помогнете много за развитието на канала. А ако не знаете още за NFT, Web3 игрите, може да видите и другите клипове, които са в канала, за да видите как да изкарвате пари от тях. Това беше от мене и чао!